Храна се намира в северната част на столицата. Квартал Надежда по-скоро е във втора част на квартал Надежда. Между две улици, това е Света Петка Търновска и Топлите в Сенти Велишки. Доста посещаем от столичани. Всички го знаят, това е единствената църква, която е именува с третото лице на Света Троица, Свети Дух. Има регистър от 1899, който до 1921 в регистъра са отбелязани някъде към 16 погребения, опела, което значи имало тук там хора. Той е започнал като една махала, махала Надежда, която така са решили за времето, на името на най-малката сестра на цар Борис III. И така си остава до ден днешен. Впоследствие се заселват занаечи, доколкото на мен е известно по предание, от Пловдив хора, които се заселяват и се образува тази махла и започват да имат потребност от църква. Отначало имало паракия, който се именува Свети Дух. Те просто на Свети Дух се имени като събор. И впоследствие решават и с благословението, разбира се, на Софийска митрополия и храма се именува Свети Дух. А официално, като в това благолепие, което го виждате като постройка, е 32-а година, който е осветен от екзар Стефан. Претърпявал е във войната разни неща, но, слава Богу, Надежда се развива като голям промишлен квартал и става квартал на София. И първи свещеник, който бил, правил те са новото Илинци. Той обгрижвал хората, които са били тук. Когато се израства квартала, по тяхна молба до Софийски митрополит, че квартала има нужда от втора, трета енори и така възникват до 4 енори, който е в момента. Има добра посещаемост и аз от времето, което служа тук, мога да кажа, че повечето от хората вече, които се черкват, те са млади хора. С деца и така нататък. Почти на всеки пост от годината има доста хора, които си изповядват и се причитяват млади хора. Което това е радостно. Ние служим всеки ден литургия. Това има голямо значение. Който и за пръв път да дойде в тази църква, казва, тук усеща голяма благодат. И сигурно е така. Слава Богу по Божия милост, не знам как е станало, как ми дойде като идея, да съхраняваме благодатния огън, който всяка година, когато се взима от Ерусалим благодатния огън, гасиме стария и палиме новия и го съхраняваме до ново пак. Поддържаме го с специално гориво, което е и което бих пожелал така на младите хора, когато камбаната бие, тя зове, елате в спасителния кораб. Нека по-често да влизат не само при страдание и при радост, и за всичко да благодарим на Бога. Thank you.
Може да се похвалим с това. Направихме доста голям ремонт на пода. Тавана също, витражните стъкла миналата година, есента ги направихме. Двора е много хубав. Къщата всичко направихме на оглени, което ни предстои евентуално във времето да направим един параклис, с който така да може да привлечем децата в квартала, да направим едно училище по вероучение, но не само вероучение, да има курс по християнско изкуство, стенопис, певчески курс да има. Максимално да могат така децата да бъдат ангажирани в вярата. И нека си спомня думите на митрополит Климент, който казва: има ли православие, има България. Почти всеки ден има посещаемост. Е, не така да се пълне в изобилие, но има посещаемост. Важното е, че ние служим всеки ден и определящото е литургията. В неделя може да се каже, че църквата е пълна. Душата по природа е християнка. Всеки търси, нали, повечето от младите хора, аз самия съм питал, които си идвали на избор, защото ми е правил впечатление, и съм ги питал какво ги е накарало. Отговор е бил: не знаеме какво, но просто вътрешна потребност. Което значи са опитали разни неща, но въпреки всичко са разбрали, че това не е това, което са търсили. И според мен това е което вярата, Бога, който насочва. Ние сме само проводници между Бога и хората. Много е важно, разбира се, и нашето поведение. Защото Христос казва: вие сте солта на земята и светлината на света. Нека ти да свети светлината и пред човечите, като видят вашите дела, да повярват небесния Отец. Защо? Ето, много пъти Свети Пил казва: солта на земята. Солта е нещо, което тя няма заместител. Всичко друго може да се замести. Захар с мед и други неща, но солта с нищо. Ако солта се обезсоли, тя няма заместител. Ако един народ се обезвери, той става племен. Той няма култура. Той не може да се култивира. Той няма духовност. И това е, според мен, което съм усещал, че хората го търсят. И ние сме длъжни да го дадем, защото апостол Павел казва: не търсете благодарност за това, което сте длъжни да го правите. Така че нашето призвание е това. Нашето не е професия, то е призвание. Дали много хора казват: кой те накарал да станеш свещеник? Не. Не мога да кажа кое, но знам само едно от свещеното писание. Не вие мене избрахте, аз вас избрах. Слава Богу, че е така. Дай Боже така да имаме сили и правилно да проповядваме Словото Божие. Или пак ще се върна думите на митрополит Климент, който казва: има ли православие, има България. Особено ние като народ страшно много дължим на църквата. Тя в времената е показала своята роля и тя продължава да показва, защото определено тя е дала азбуката, тя е дала Левски, тя е дала Стиван Рилски, Неофит Рилски, съхраняване на нацията. Това е по Божия милост, слава Богу, църквата.
най-важното, което знаят, да разберат, че Бог е любов. И по думите на апостола, Павел, да се изпреварваме в добри дела. Дори и в разбойника, така да го кажем, ние трябва да видим бялата точка. Много добре знаем от Библията при разпятието на Христос, как в последния час разбойника от сърце се е изповядал и отишъл в рая. Как един от апостолите чрез предателство е първи, който отива в ада. Ето защо е много важно да сме смирени, да сме състрадателни. И както казва апостол Павел, плачете с тези, които плачат, и се радвайте с тези, които се радват. Което означава, че в нас не трябва да има злоба. Ние трябва да се радваме за успехите на всеки един и да сме състрадателни към всеки един. И по-силния да носи немощите на по-слабия. Защото вярата, Христос е любов. И ако ние не осъзнаеме, че любовта е в основата, няма как на сила да се накара някой. Нали? Казано, синко, сърцето ми дай, защото всичко е в сърцето на човек. Чешмата, която е тук пред нас, е двустранна. Срещу нас е образа на Исус Христос, разговора с самарянката пред Яковия кладенец. С текст от Евангелието, който той казва: а който пи от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожедне. Но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече в живот вечен. Той говори за новия завет, за вярата. Това е цвета в очите по предание, което тя поема, пътя към Бога и се издига до такава степен, че става светица, света в очите. Това е, което ние се стремим в църквата, всичко, което го строим, да е в библейски образ, да говори за славата Божия. Както се казва в 13-ти псалом: не нам, Господи, не нам, на Твоето име слава дай. А пък от другата страна, идвайки народа тука, да пият вода, това е логото на Стат Тройца. Бог Отец, Син Божий и Стия Дух. Също с текст от Евангелието. Пийки вода, размишлявайки, прочита: Бог е дух и тие, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. А отсреща на самата църква вие виждате двама ангели. Моят дом е дом за молитва. Защо? Идвайки хората на църква, да не се оплакват, примерно, бабите от своите снахи, а да слушат, се гледат внуците и да се концентрират в службата. Иначе, почвайки да говорят, те едно, че пречат на службата, второ, че самите те пречат на себе си, съгрешават. Когато се преподава Словото Божие, защото това е диалог, служението на свещеника и певеца, това е молитвен диалог. И всички, които присъстват в храма, те са съпричастни с този молитвен диалог. Моят дом е дом за молитва. Физически в храма ние трябва да влизаме с смирение и с чувство за покаяние и с молитва. Това е. За да може да излезем както подобава. Не да влезем с 5 гряха и да излезем с 10. А пък на стената, която виждате, това е символ на вярата, която е в образи от сътворението на света. Единствено църква, която в София, не само в София, е изобразен и изписан символ на вярата, е Свети Дух. 2014 година имах едно събиране с един мой приятел, доцент Рашков от Богословски. Той преподава по християнско изкуство. И така, като идея ми дойде, може ли да измислим нещо, да направим символ на вярата в образи. Той казва, това не е толкова лесно. Той го има, но го има на икона. И аз викам, дай да го направим като стенопис. Предложихме го на Михаил Николов, който е един добър иконописец, и започнахме, но нямахме пари и аз в един момент ми дойде като идея да го дадем на търг. И всеки, който иска да не рисува сцена,
от член от символа, му се пише имената. Ето, дарение от тези кое за телесно здраве и душевно спасение. Прочитай го, ти го благославяш. Защото друго е видимо да го видиш, нали, образно, какво представлява. А това е жепрем източник, в който тя е извор за всички, за всички. Майка на цялата Вселена. Всичко е направено с много вяра и много любов. В основата на православната вяра, това е символ на вярата. Когато ние познаваме добре тези неща, няма да има отклонение. Дори светите очи, когато са се отдалечавали по разни скитове, мисля, че беше ти Макарий, от време на време слизал в да се черкува в селото, където е бил там небе, за да не би по някакъв начин да се отклонил от истината. А камо ли ние? Това е много важно, смирението и молитвата. Важно е също всеки един да има духовен старец, да разчита на себе си и всяка една работа, която се започва с молитва и с благословие от стареца. Няма ли благословие, няма благодат, казват Светите Отци. Хората трябва да знаят, че Светата Църква определила в годината 4 поста. Това е великопостния пост, който се започва де-факто сирна седмица, взаимно да си вземе прошка един от друг, защото всички грешим във времето. Да си изповядваме и да се пречистяваме. Когато една душа не се изповядва, не се пречистява, тя се затлачва, като водата, когато няма движение. Както ние се грижим за тялото и всеки ден да се къпем, за да ухаем, да не миришем, 1 000 000 пъти душата има по-голяма нужда от тази баня. А банята за душата, това е духовната баня. Причастието и изповедта. Когато ние не го правим, тогава демоните не нападат. И не случайно в днешно време, пред тази глобализация, пред тази забързаност, интензивност света, депресията е на всяка крачка. Защото колкото да не искаме да вярваме, демоните съществуват. Не си спомням дали Свети Серафим Саровски или Свети Серафим Саровски го казва, че ако Бог ни беше дал сетива, с което ние да виждаме демоните, човек цял живот няма да излиза от храма. Ще плаче, ще се кае, ако знаем какво не чака. Но ние имаме свободна воля. Апостол Павел пак ще го цитирам, защото той е в основата на много неща, което е писал, най-много се е потрудил. Всичко ви е позволено, но не всичко е полезно. Значи човек има свободна воля, той сам избира, но само той ще бъде съден, докато животното има витална душа.
той робуване и стигна. Период на разгонване той напада, период на, на глад той напада, докато човекът може да избира. И затова само човек ще бъде съден. Няма да бъде съден, на който му отнета разума. Психично болния. Няма да бъде съден животото. Но нормалният човек няма как да му се размине. Той сам избира пътя за вечността или към ада, или към небето. Не мога да кажа едва ли не, че като дете не съм излизал от църквата. Не. Аз съм бил като всички останали деца за времето. Аз съм на 66 години. През това време не е имало така църквата, нали, не се позна. Но дядо ми, Бог да прости, беше много близък със свещеника. Той много помагаше. И ме водеше като дете в църквата. И аз усещах в църквата една топлота, едно по-различно, една лекота. Като войник ме се случиха две неща, които много се замислих. Едва ли не бяха му отписали, че аз не съм жив. Но в същото време това, което стана с мен, по мен нямаше прашинка. Абсолютно чист бях от всекъде. Това е единия и втори случай пак. И който си дадох сметка, и като се уволних свещеника, който така се познаваше много добре с моето семейство, много уважаваше дядо ми и въобще нашето семейство, като разбра, че се уволни, казва, искам да ви дойдеш на гости. И аз отидох и той тогава казва, защо не ти в семинарите? Дядо ти много ще се да радва. Той, знаеш, казва, беше много голям ръкли, един от мамата, или аз или брат ми, брат Болпости, който почина 7 години по-голям от мене, да така да поеме този път. По-скоро дядо Поп беше по-съгласен за брат ми, защото брат ми беше изключително музикален и се занимаваше много с музика, с разни неща. Аз не съм го виждал да свири само на цигулка. Той пиано, китара, саксофон за времето водил състав като студент. Нали, е завършил две висше образование, е завършил брат международни отношения и технолог по винни изделия. Нали. Но ето на мен ми даде Бог това, аз да му слушам. Така че просто, както казах, не вие мен избрахте, аз вас избрах. Не мога да кажа. Реших в един момент, отидох в семинарите и разбрах, че истината е съвсем друга. Че ние сме пътници, минаваме само тук, нищо повече. Но важното е, минавайки от тук, как ще минем, какво ще останем и на базата на това ние ще вземе своето място. Но пак той по Божия милост. Бих искал да го посъветвам повече да чете. Нека да гледа телевизия. Неминуемо телевизията е нещо, което е част от нас. Ние чрез телевизията стигаме до единия край на планетата и другия, без никакъв проблем. Но въпреки всичко трябва да е умерено. Човек не бива да не чете, защото четенето, запознаването, особено с духовната литература, тя обогатява, тя облагородява човека. Докато прекалено гледането на телевизия, на телефоните, мобилните, то зомбира. Има много случаи, аз знам два случая, от които прекалено много ангажиране с интернета стига до силна депресия, която не знае какво върши. И това все повече учените го възстановяват, че е така. И затова младият човек трябва да обърне внимание повече на духовното, за да не изпадне в такава ситуация. Това е бича на съвремето. И ако по някакъв начин ние, които сме по-отговорни, не отклоним поколението, не е добре. Не съм против техниката, напротив. Но тя трябва да се използва разумно. Много разумно. Ето както сега се говори за човешкия интелект и изкуствения. За мен е много опасно това. Това е лично мое мнение. Защото то в един момент ще се използва за съвсем други цели.
войни цели и така нататък, което човекът против човека. Бих пожелал с каквото да се захванат, нека да започва с молитва, да търсят Бога. И в най-трудния момент, най-добрият съветник, който всеки може да намери отговор на най-трудния момент, това е свещеното писание, Библията. Никога няма да го подведе. Най-умният човек може да го подведе, но Библията никога. Класическата молитва, Отче наш, е достатъчно да я каже. Тя описва всичко това, което е нужно за нас да го имаме. Нищо повече. То ще му се разкрие. Аз съм убеден в това.